Здравейте, аз съм Херо Хекси, както виждате днес играем Happy Wheels и да започваме! Започваме с първото нещо, Harpoon Run 2. GG bitches, айде! Така, започваме с вторият. Ще оцеля ли? О! Което име? Нали Harpoon Run? Ох! Това трябва да го прескочи или какво? Да се пусна. О, леле, чакайте. Доста интересно направено. Не разбирам, испански ли? Време е за rope swing. Ей, оцелях! Yes, точно от първия път. Ох, тия колко ги мразя. Оп, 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 оп. Гуд, добре ще стана супер гуд. А, не! Това се опита. Опита се ме убил, обаче не успя. Чайте, това голямото да го разкараме. Ей, тук са две големи. Аз съм, аз съм. Не, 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 не. О, жив съм! Не, помощ! Добре, сега ще го преодолем, нали? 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 О, о, о! Добре, преодоляхме го. Бос! Това ли е боса? Е, то е изи. Това бъгна. Финиш лайн! Run. Easy, medium, hard, impossible. Ти пак ще кажеш. При мен няма невъзможни неща. Сега пък трябва да чупим стъкла. Ами, да започваме! Уно! Дос! Чакай са. Не, аз съм супер нуб. Какво? Как? Сиде, какво стана? Леле, мале, някой ми убите тенцето. Ужас. Ей, това са трябва да се засили. Ама аз дори нуб не мога мина. Какво стана, бе? Тук е нещо багяса, това ме влече към смъртта. Ужас. Така, абе, мръдни си гадният мозък. Про. Така, ами, сега ще станем про. Айде още малко. Не, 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 не. Ужас. Май респект. Уу, а кой си ти? Е, това сега го чупим. Ей, така. It's possible. Не знам това как е възможно, ама... Оу! Бум! Стой, стой! Ти останаха малки парченца. И сега ще ги натрушим и тях. Радвам се, че от първия път успях. Йес! Направих го! Едно от най-гадните неща. Jetpack Run. Оу! Не мислих, че ще бъде толкова ниско. Добре, ще се придържам към това отдолу. Време е за следващият rope swing. Уу! Пляс! Леле, мале! Така, тук трябва да кликна. О, о-оу, а-а-а-а-а! Уу! Стой! Хвани се, хвани се! Ай, то главата направо ми влезе! Помощ! Помощ! Ааа, помощ! Не мога да изляза! Главата ми! Не! Ааа, фак! Искам да изляза от тук! Ах, ах, не, давай, набирай се, не, няма излизан, край, бъгна се. Оу! Спайквал. Оу, синчето умря, ще го направим ли? Опа, лянга! И... What? От първия път! Пого, файт! Crazy wife! Ева тук, женичке. След това имаме... Crying Assassin, окей. Ева тук са. Мале, това ще я заболи са. Ой, стой. Той държи кенжал в себе си. Разкари то кенжал. Ух, чакайте, че аз се боднах лекичко. Оу! Не! Дъщеря убиец. Изчезвай. Леле, дебел пират.
Изчезни от тук, изчезни от тук, изчезни. Ама и бразът... Не, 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 аз не искам! Ау! Комбо, ламбо. И като за финала ще завършим с някакви си Pogo Games. Които си нямам идея са как ще преминем. Както виждате, направено е доста интересно. Първо имаме стъкла да чупим, после имаме дете с кенжал, което аз ще прескоча. Тук имаме мина, която не трябва да докосвам. Това ще бъде... Оу! За малко ще я целуна даже. О! Докоснах мината, обаче не гръмна. Чайте само да се отърва. Имаме Pogo Jump обикновен. Така, едно е, но успях направо на две, за жалост. Доста интересно е направен и ми харесва. Така, бум. Хайде, преминаваме нататък. О-о, стават обаче все по-високи и това не ми харесва. Опа! Шест и това е финалното. После може обаче. Айде, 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 оп-оп-оп-оп, айде, готово. Така, имаме да чупим стъкла. Сега с главата ли трябва да го чупа с това стъкло? О-о, това ще боли. Оу! Добре! Добре, с леки кръвоизливи сме. Спокойно, извадихме ги. Добре, че каската. Така, сега това ще се чупи от първия път, предполагам. Бум. Дап. Е, тука вече няма да го преживя, нали? Тука вече няма да успея да го преживя, ако го щупя. А! Добре, ще гледам да е по-леко! Оу! О, боже! Прости за... Ох! Ще оцеля ли до края? Останаха ми още малко. Колко ще стъкла трябва да чупа сега глава, бе? Чет! Добре! Тука малко се изхитрих. Стой! Добре! Супер! Радвам се, че това проработи. Иначе може да умра, защото не знам. Така, разкарайте се сега. Чакай. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, чакай. Това ще бъде гадно. Ау! И бях до тук. Хора, обаче, до тук ще се наложи да... Пичове, до тук обаче ще се наложи да приключим с това видео. Надявам се да ви харесало, ако така може да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи до описанието и в решили. Бай-бай!